Darksiders 2, нека да започваме. Здравейте, мои млади падлани, аз съм Доги, това е Darksiders 2. И... на къде сме? На там... Добре. Все още трябва да намеря начин да... пусна огънят на планината. И да видим сега тук какво става. Какво има там? Някаква стая. Тя пичове ще ги поизбием. О, шит. Я ще. Окей. Я ще пак. О! Това е как опасно замахват, това не ми харесва. Добре, пичове. Да, не си намеря някакви готни оръжия. Ще бъде тегъл. Я да видим какво е. Суке! Нещо по-готино от моето. Аз съм с... Тя имат critical damage. Ма тия па правят повече демидж. Ау, ще ги сложа. Жетвам 6% критикал за повече демидж да вкарвам. Така, една врата там е заключена. Така че... да видим какво има насам. Гигантска стая. И противници, противници, противници. Яш ми оръжията. Окей. Окей. Не съм мегуста. Оле-ле, мале. Тая атака прави много демидж. 257. Вземи тоя демидж. Ох! Усещам как трябва да пия малко кръв. Оу, е, бейби. Е, затова обичам най-много армблейдовете. Заради ета весела атака. Така, значи сега трябва да освободя една топка, за да я вкараме в онази дупка. Тук вътре има още една топка. Значи... трябва да видя къде има бомбички. Ето там има бомби. Така. Са, ще освободим тази топка. И ще закарам от другата страна. За да мога да... мисля, че сега ще... да, сега ще освобода другата топка. Да. Да, ще вляза да взема ето пейдж. Това е... трябва да събера 10 от тия, да ги дам, да ги продам на ония. Демоничния магазинер. Сега тази топка ще сложа тук. А? Да, и сега ми показва, че мога да махам топките от дупките с тия експлозивите, бомбите. Ето тая топка, сваля на половина решетките. И сега отивам да вземам още една бомба. И... с нея ще извадя ета топка от дупката. Слагаме я ерага тука. Тя я изкарва. И сега просто я търкалям до другата дупка. Чисто и просто, това са простички такива пъзели. Но пък интересно. Смисъл, не всичките пъзели в играта са супер, супер лесни. Помата има много по-трудни, но ще ги видите. Така, сега отваряме вода. Трябва да има ключ. Скелетон. Скелетон ки. И вече мога да отворя заключената врата, която е много готино. Трябва да гледам хубаво, да няма нещо горе да съм спуснал. Не. Те огни топки, ето падат тук, са от един вулкан, който е много наблизо. И че все пак, нали, лавата от този вулкан е де-факто огъня на планината.
Така че сега ще отворим тук. Добре. Like a boss да влезем. Yes. Death style. Така, сега. Първата ми задача е да се чупа тия нещата. Ще даже имаше и Boltman coin. Така. Да. Вижте сега какво става тук. Сега трябва да натиснем ръчката. И от лавата ще се вдигне ето това. И аз трябва да премина по него от другата страна за време. Защото той има определено време да седи там, долу. И няма да е много кеф да взема да падне и да умра. Его сега ще падне. Да, пак се покрива с лава. Нищо. Аз продължавам тук напред. Така, сега тук сме нагоре. Да. Нагоре, нагоре, нагоре. Настрани. Нагоре. Оу, грешка. Този нещо не скача като хората. Ари бе, пич. Скачи като хората. Нагоре. Райт. И се спускаме. Така. Сега, тук няма нищо скрито, нали? Няма, добре. Сега сме отгоре, над това, и очевидно има нещо, което мога да направим, и то е първо това. И сега ще ляза долу да взема... Ще взема честа и после ще се върна пак горе. Тук трябва да има нещо готинко. Видиме, ето бе, ето виждате ли, винаги всеки чест, който видите, го отваряйте, защото е много, много добре. Това ми дава 21 defense, critical damage, 5% и повече experience ще получавам. А така, това е много добре, много добро нещо. Така, добре. И сега, по същия начин отивам другата страна. Избивам ги тия пичуе, които си мисля, че са много мачо. Окей, този пич си мислях, че е другаде! Как виждате, един е запален, защото който на това реже мога да ги запалва, има fire damage. Тая атака е страхотна, защото има шанс да се причини малка експлозия, която да вземе, нали, да нанесе щети и на близко стоящи противници до целта, нали, към която са целите, което е много яко. И по-натам, като си намеря нещо по-готино армблейд, че ще... О, what the fuck? Окей, това беше unexpected. Това не очаквах да стане. Преклено рано ли скочих? Преклено далече ли скочих? Никой не знае. Нищо. Не е фатална грешка. Хич даже. Добре! Ху, райто! Същото нещо правим са, нали, нямам предвид падане в лавата. Его сега се качи като пич. Даже много бързо се справих. Така. Отиваме на там, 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 на там. Look at my sword, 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 my diamond sword, sword. Който знае тази песен, значи пич. Така. Катерим ся. Опа. Добре. Цей. И сега това, което трябва да направя, е най-нормално нещо. Той е да метна бомбата е там.
И това ще направи същото като ръчката долу. Но тук ще е във формата на мост. И аз не мога преспокойно да дойде и тук. Да се чупя тия неща. И ел тук да взема, това дето трябва да взема зона. Карн, дето ме чака пред това място. Той ме помоли да вземе ето това. Тази... като това чиния нещо такова. Така. Сега продължаваме напред. Опа, кликче. А, да, тук трябва да има бос. Май се казва... Гарн? Не си спомня много. Но това е някъде третия бос в играта, който имам за сега. Не си спомня, но той не е много... В смисъл... Не е труден, обаче... Е, тая атака е много гадна! Ох. Добре. Значи той е лесен, само трябва да му фанете цяга. Да го млатите, все едно няма утре. Като внимавате, че става много неприятна експлозийката. Аре бе, копеле. Значи идеята е да му седите предимно зад гърба, защото е много неприятно копале. Ова, леле! Ах, мръсно копале!